Да, отиваме тук в нашия столичен общински съвет, защото предстои трети опит за избор, нали? Трети, не бъркам. Четвърти ли? Четвърти, нали? Четвърти избор. Още по-зле звучи. Не третия, четвърти опит за избор на председател на столичния общински съвет. Какви са рисковете София да отиде отново на нови избори за общински съветници? Това ще си говорим сега с моите гости, които вече ви показахме. Симеон Стратев, Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София, и Диана Тонова от БСП. Здравейте, здравейте. И Ставрев. Да. Какво казах? Ставрев. Ставрев, няма значение. Радвам се да ви видя. Добре сте ни дошли. Четвърти опит, не трети. Благодаря ви за коректността, за да бъда коректна и към нашите зрители. Какво толкова не се получава? Защо Борис Бонев не може да получи подкрепата и в крайна сметка всички съветници да започнете да работите? Или, ако не е Борис Бонев, някой друг от кандидатите не получи подкрепа достатъчно? Къде е проблема? Защо не може да заработи Общинския съвет? Аз ли да започна? Да, разбира се, да. Вие сте дамата. Да, благодаря. Ние сме много последователни в това, което казваме. От самото начало твърдим, а и го доказваме, че проблема не е в личността на който и да било. Ние в крайна сметка имаме от години една, по един и същи начин процедираме при избора на председател на Общинския съвет. Издигаме наш председател, подкрепяме го. Съответно, управляващите мнозинства, които са били в предходните общински съвети, както и сега, формират общо управляващо мнозинство, ако няма достатъчно гласове, и се избират председател. В тая ситуация, за съжаление обаче, ще подам репликата към господин Ставрев, те подходиха доста странно. Имахме кръг преговори, който беше много широко афиширан, желан, да, и така. Ви на срещи, на, за да тази, на тези преговори ние говорихме по политики, час и половина-два, но за председател не стана дума. Буквално не стана дума. Защо? След това минаха 4 дни. Не беше ли това основната тема? Не. Никой не спомена. 4 дни след това отиваме на избор. Отново в този промежуток от време не се водят никакви разговори. Единственото нещо, което се прокрадва в публичното пространство, е: подкрепете ни. Подкрепете ни нас, защото трябва да има управление. Чакайте, публичното пространство, а в тази среща, която е била между двете групи, никаква подкрепа дори повтарям, не е използвана. Не стана дума за председател в тази среща. Господин Ставрев, защо? Нали? Господин Това беше основната беше, но тема на тези разговори, на този кръг от срещи. Аз не съм присъствал на тези срещи. Мога да ви кажа аргументите защо продължаваме да предлагаме Борис Бонев. Защото първо по време на предизборната кампания казахме... Не, моля ви, изчакайте само малко, защото Борис Бонев ще стигнем и до кандидатурите. Имаме няколко кандидата, не е само Борис Бонев. Борис Бонев си оттегли кандидатурата на последното заседание. Сега отново тя стои на масата. Да, това беше. И излязоха такива малко спекулативни заглавия, които на следващия ден в негово гостуване тук при мен стана ясно, че не си оттегля за винаги кандидатурата, а само за конкретното заседание. Но много ключов въпрос е това. Защо не е говорено за подкрепа, след като така беше анонсирано в публичното пространство, включително и тук, като правихме дискусия в нашето предаване? За мен това е странно, защото за трета поредна седмица, даже за четвърта в момента, доколкото знам, пак се организират срещи. На тези срещи се говори хем какви политики искаме да прокараме в общинския съвет. Няма лошо. Въпросът е, иска ли се подкрепа? Защото ако не се иска подкрепа, след това да не се очудвате, защо не ви подкрепа. Няма причина тогава да има срещи, след като не се търси подкрепа. И големият въпрос тук е защо никой от колегите от ГЕРБ не дойдете с госпожа Тонова, сме тук двамата. Защото и двете ни формации искаме да носим някаква отговорност в този общински съвет, а ГЕРБ ги няма, нали? И тук по-големият въпрос е, след като, нали, всяка група казва, че няма да подкрепи чужд кандидат, всички ли сме в опозиция, обаче като всички сме в опозиция, колко е блокиран общински съвет и защо? Блокиране, наистина. Звучи да е блокиран. Четвърти път. Аз си мислех, че сме още на третия. Не. Просто сред всички други неща. Вижте, блокиране е поради факта, че не се търси решение активно. Поне два варианта има на отблокиране на ситуацията. Единия е, според мен, най-приемливия и най-логичния вариант. Така както се управлява на национално ниво, да се намери пресечната точка, сечението, консенсуса между двете, първата и втората политическа сила в Общинския съвет,
и да съставят мнозинство, което да управлява, да се излъчи председател. Така е, между другото, така е честно и спрямо избирателите, защото те ви поставиха на първо и на второ място като политически сили. Така да, но виждаме в елементарната ситуация в нашето студио, ГЕРБ отказаха участие на предишните дискусии, ами, които тук направили, става те бяха нещо тук, интересно между тях. Очевидно, те няма взаимно, да, взаимно няма някак да се натлъгват за, за председател. Според мен в момента взаимно се натлъгват. Факта, че вече за четвърти, за трети, три избора ГЕРБ не излъчваше кандидат, показва, че все още явно не са договорили всички параметри на предстоящата. Добре, предстоящата това, че се е говорил на политики на тези срещи, е много хубаво според мен, чисто като журналист го казвам, защото в крайна сметка, за да се стигне до някаква пресечна точка обединение, всички политици и в парламента, и от вас, общинските съветници, да. Аз съм чувала, че трябва да има общи политики, които да припознаете помежду си, което е някаква стъпка. Какви са общите ви политики? Има ли нещо, което ще ви накара да подкрепите кандидатурата на Продължаваме промяната, Демократична България и Спаси София за председател на Общинския съвет в София? Не, по този начин поставям въпроса. Ние имаме решение на нашите органи, че няма просто да подкрепим кандидат нещо, независимо което, на коя от политическите сили. Ако бъде изпълнено като условие или като подкрепеща това политика... Това е подхода. Вижте, вие в момента замествате Демократична направо България. Направо ставам за политика. Да, това е подхода. Това трябваше да направят и колегите. Да седнем на един разговор, да кажем, дайте да видим кои приоритети имаме. Това са нашите. Това... Между другото, в кампанията стана ясно, че всички, очевидно в София вече положението не е като преди 20 години, тъмносиня и не вече не стоят така нещата. Виждаме и неравенствата. Тоест, в цялата по време на кампанията всички говорихме за едно и също. Социална политика, влизане в кварталите, повече пари за здравеопазване, повече пари за детски градини, жилища. Тази социална и обществено значима тематика битуваше и беше акцент в програмите на всички политически сили. Което означава, че можем да я сложим на масата, да определим основните неща, да определим тези, които обаче ни разделят и да ги сложим настрани и да видим какво можем от важните теми за София да започнем да реализираме. Това е начина. Добре. Но подкрепете ни, защото ние сме по-хубавите и по-умните ми и ние имаме претенции за това. Не, господин Ставрев, това не е точно така. Така че... Първо да кажа за стечението на общите политики. Мисля, че за всички групи в общински съвет са важни детските градини, подобряване на градския транспорт, намаляване на задръстванията, за които говорим сега, качествени ремонти, довършване на метрото, дигитализация на общината. Тези неща са ясни. И ние ги чухме от абсолютно всички кандидати. Но ние все пак сме най-голямата група в Общинския съвет. До сега, през целия живот на Общинския съвет от 90-те години до сега, е било право на най-голямата група да излъчи председател. Общите политики сме ги обсъждали на тези срещи, за които говори госпожа Тонова. Това е факт. И пак казвам, това не би следвало да е критика. Според мен трябва да се обсъждат общите политики между общинските съветници. И когато и колегите от ГЕРБ се откажат да дойдат на среща, ние вече какъв избор имаме? Поканали сме БСП. Те са дошли, разговаряли сме за тези политики. От кого друг може да получите подкрепа, господин Ставрев, извън ГЕРБ? Можете ли да получите подкрепа от БСП? Бихте ли инициирали такива разговори, вече конкретни по приоритети? И разговор наистина какво искате, за да ни подкрепите, но не в лошия смисъл на думата, по-скоро да се обедините около общи политики. Вижте сега, ние не търгуваме постове, това не е. Да, малко така прозвуча, политика. Но аз някак си го представям не търгашество, а по-скоро общи политики, заради които този общински съвет да заработи с избора си в крайна сметка. Кметът Терзиев вчера го каза много ясно. Има голяма опасност, ако не заработим в рамките на една-две седмици, да изгубим 40 милиона евро, лева, извинявайте, от ВИК проекта. Така и питам тук, политическото его поле е важно, отколкото не, парите за хората. Не, защото ще изгубим тези пари. Ако изгубим тези пари сега, което е много вероятно, ако не заработи общински съвет, в последствие ние не можем да се възползваме във втория етап на тази програма да вземем още 200 милиона лева, за да ремонтираме друга част от ВИК инфраструктурата в София, която е в лошо състояние. Но това не е малък аргумент някак си да се разберете общинските съветници и си изберете председател най-накрая, макар и от четвъртия път. Да, безспорно е така, но тези параметри, тези на плащания и тези предстоящи сделки или всичко това нещо беше ясно преди изборите. Тези данни не ги виждате в момента. Нали? Вие не разбирате сега, че дължим тези пари, че трябва да осъществяваме тези политики. Да, сега имаме проблема, общинския съвет той да не работи. Тази седмица разбраха за тези 40 милиона, че може добре, да ги добре, но ето една седмица, в която се загуби ценно време.
Една седмица, в която никой към никой не се обръщаше. Една седмица. И понеже давате пример с правото на голямата първата сила, да, първата сила има такава право, което обаче може да подсигури мнозинство. Какво правеше ГЕРБ два мандата преди това? Подсигуряваше си още преди, понеже преди да влезем в залата 4-5 човека и правеше мнозинството. С риск да взема една от новините, и то така се получава в момента. Сега, господин Ставрев, Борис Бонев ще бъде ли отново вашата кандидатура? Възможно ли е да се оттегли тази кандидатура и да излезе друг кандидат, който пък би консолидирал, обединил всички останали групи общински съветници? Ние заставаме зад кандидатурата на господин Бонев. Твърдо пак, категорично, и не смятате да оттегли. Да, все пак той е човекът с най-много преференции в целия общински съвет. Той получи 24 000 преференции. Категорично сте? Съгласете се, че... Това е един... Не ви упреквам, нито изразявам лично мнение. Питам ви дали сте склонни, разсъждавате ли в посока да оттеглите кандидатурата му. Не, категорично това е важно да чуят и нашите зрители. Възможно ли е обаче БСП първо да се случи обрат, да подкрепите господин Бонев след някакви разговори? Априори възможно. Казвам не. Априори не. Ние трябва да седнем, да бъдем поканени, да ни се предостави все пак да видим... Каква посока ще тръгне това управление? Какви приоритети ще има? Защото ние, между другото, правя само една скоба. Ние имахме разговори с техните представители, но в четвъртък Бойко Димитров каза, че с БСП не могат да подкрепят кандидат на БСП, защото имаме сериозни идеологически различия. Но вие подкрепете нашия. Разбирате ли в какъв абсурд влизаме? Има ли изобщо за вас личност в този общински съвет, който би бил подходящ за този пост? Не бих персонализирала в никакъв случай личностите. Знаете ли защо ви питам? Излезе спекулацията за професор Вили Лилков, че той е една от фигурите, която може да обедини около себе си мнозинство. Така или иначе не е кандидат. Никой не го издигна. Не. Така че не можем да го коментираме без да го издигна някой. Добре, а възможно ли чисто процедурно утре да излязат още кандидати в началото на заседанието? Не. Да, и не, възможно ли? Мисля, че е крайно време и ГЕРБ да поемат отговорност за тази посока. Тоест утре следим заседанието да видим какво ново би могло да се появи. Вижте, ако утре ГЕРБ издигна техния кандидат, интригата БСП ще отпадне веднага. Защото тогава вече ще видим, че тръгваме в посока разбирателство. Кандидат на ГЕРБ бихте ли подкрепили от Продължаваме промяната Демократична България? Ние имаме наш кандидат, казах го вече. Борис Бонев. Ако искате една минута за бюджета или нямаме време? Нямаме време. Нямаме ще време за бюджета, отново, обаче ще ви поканим отново. Следим четвъртия опит. Той ви пожелавам да бъде успешен, да заработите и ви каня за бюджета. Защото ако не заработите... Какво се случва с бюджета, ако не заработите? Няма как да го стария бюджет, няма проблем с това, както и с старата план. Аналогично на държавния бюджет от миналата година. Да, но за да се актуализират политиките, които искаме да налагаме, трябва да се приеме новия бюджет. Ето, затова ще изчакаме четвъртия опит, господин Ставрев. Действайте. Дано да е успешен и ще ви поканим отново. Благодаря. Движението в София на